Здравейте и добре дошли в новото ни видео. Днес ще си поговорим за най-новата колаборация на Coldwell и Converse, именно Sponge Crater. Преди да започнем да говорим за обувката, нека погледнем малко за нашия прекрасен колаборатор, а именно ACW или Coldwell. Всъщност самата фирма не е кой знае колко стара, започва през 2015 година, когато господин Самюел Рос, след като завършва илюстрация и графичен дизайн в Де Монтфорт университета, започва да гради своя бранд с комбинирането на британски работнически униформи с елементи от поръчковите дрехи на Savile Row. Също така един факт, който не е за изпускане, е, че е бил и асистент на покойният Virgil Abloh. За тези от вас, които не знаят кой е това, това е основателя и главния креатив директор на Off-White. Друг интересен факт е, че мейнлайн колекциите дебютират в много малко магазини, за да може Самюел Рос сам да организира самите инсталации, за да покаже колекцията си по възможно най-неговия си начин. И сега да обърнем малко повече внимание на самите обувки. Самата колаборация с Coldwell започва през зимата на 2020, когато дебютира супер готиния лъгът Chuck 70 и бавно и славно започват да разчупват визията за това какво хората си представят, че един Converse може да бъде. Като цяло първоначалното вдъхновение за силуета идва от това да комбинира неща от Space Hippie линията на Nike, както и кратер Converse-ите, които са пускани също миналата година, мисля, че ако не се лъжа. И резултата е тази скандална обувка, която в момента виждаме, която всъщност е първата направена изцяло от самия Creator Foam. И сега нека да разгледаме как е направена самата обувка. Както винаги започваме с подметката на обувката, но имайте предвид, че тъй като главната част от обувката е направена от един и същи материал, каквото кажеш за нея, важи и главно за останалата част от обувката. Както виждате, дизайнът на подметката малко прилича на кора за яйца. Главно това е отдолу. Самото нещо за тези от вас, които се чудат, Creator Foam-а е няколко различни пяни на Nike, от които взимат каквито и да е било остатъци от фабриката и ги съчетават с грайнд гумата на Nike, за да сътворят нещо, което е главно, надявам се, рециклирано. Качвайки се по-нагоре, виждаме абсолютно същата пяна, както казах преди малко, и отгоре виждаме отново същото нещо. Къде нещата стават малко по-различни е в този прекрасен вътрешен чорап, който придава супер голямо удобство. Самият той е направен с флайни технологията на Nike, където е просто стратегично изплетена по такъв начин, че е по-тънка и по-дишаща където трябва и по-дебела и структурирана там, където е нужно. Виждаме и прекрасната стелка, направена от CX пяната, която всъщност стои вътре в самата обувка, която е много готина. Тя е много приятен бленд от Eva пяна, който има изключително много въздух вкаран в него и въпреки че може да не е едно от най-дълготрайните неща, е изключително удобна пяна. И всъщност забравих да споделя, че чорапа не е единството нещо, което прекъсва монотонността на самата обувка. Имаме ето тази черна лента, която минава по средата на самия ви свод и отпред имаме ACW брандинга, за да знаят хората колко сте готини. Мое лично мнение за обувката е, че е доста готин силует. Да, наясно сме, че всички първото нещо, което ще им дойде в главата е това е копия на Foam Runner-а. Като цяло, мисля, че Crocs сами по себе си по принцип стават изключително популярни и оттам се развива и популярността на Foam Runner-а. Даже колаборацията на Crocs, която направиха с един много готин дизайнер на Polex Clog-а им, както и Hydromoc-а на Merrell, така че това не е нещо, което да е вдъхновено само от едно нещо, а е малък поглед, който Converse пускат към бъдещето, евентуално на обувната индустрия като цяло. И за това колко е див самия силует, имайте предвид, че те пак са поели по пътя на по-малко е по-добре, затова самата обувка е съставена от толкова малко части. Колкото повече се вгледате, толкова по-малко прилики ще намирате между Sponge Crater-а и Yeezy Foam Runner-а. Това като цяло е да кажете, че Jordan 1 и форма на Adidas са горе-долу една и съща обувка, просто защото са направени от
главно едни и същи материали. Като цяло съм изключително щастлив, че позволяват на човек като Самюел Рос да прави толкова различни неща с Converse като цяло, имайки предвид те колко по принцип пазят Chuck 70-ката и главно гледат тя да е лицето на компанията. И се надявам да виждаме все повече такива интересни работи, не само от Converse, ами и от други брандове в индустрията. Това беше всичко от нас за сега. Много ви благодаря, че гледахте. Ударете по един палец, цъкнете камбанката, абонирайте се за канала, последвайте ни в Instagram. Още веднъж аз бях Жоро и до нови срещи!